80 милиона лева годишен оборот. Това е българската компания eBAG, а ето какво казва и основателят Иван Александров. Колко на инвестиции сте имали? Колко инвестиции общо сте взели като обем? Откакто сме стартирали до сега са 4,5 милиона евро, което на фона на тези 8-9 години е доста малка сума и на фона на това, което сме постигнали, защото ние изградихме изцяло нов бизнес, как да работи то печелившо, изградихме софтуера, имаме склад, имаме немалко физически асети, имаме 100 коли. И всъщност това, което притежава бизнеса е доста. Ние успяхме да направим един бизнес от нулата, без нищо. За последната година продажбите са ни за над 80 милиона. И каква ви е печалбата за миналата година? Мисля, че ще е малко под 2 милиона. А колко служители имате? Около 400.